Здравей, приятелю, имам нещо точно за теб в квартал Малинова долина. Локацията перфектна. Бъдещето светло. Буквално. Разбира се, апартаментът идва с един миличък детайл. Радиация между 10 и 70 пъти над нормалното. Успокойно, институциите знаят за това от години. Просто не са искали да ти развалят с изненадата. Иначе кварталът първо много ще се развива. Има история от 50-те, винтидж, радиоактивни елементи. Имот с характер. И най-хубавото, ако не влизаш вътре, си напълно безопасен. Тоест, имаш имот, който е идеален. Стига да не го ползваш. Инвестиционен потенциал огромен, върви с детокс чай, тези стилни шапки, само чакаме да се предвиди и бюджет за освежаване. А до тогава имаш парцел с история, радиация и институционални спокойствия.